Здравейте, аз съм Иван. Тък му приключих с четенето на Подигото и започваме да снимаме този влог. Заминаваме за море. Не ми занимава с това. Така, понеже Иван иска да снимаме някакъв филм и иска да се представи, аз се казвам Кимбърли и съм на 16 години и съм от село... Добре, сина. Сега какво да кажа? Здравейте хора, аз съм Здравка, на 16 години съм, за първи път отивам на море с приятели, без моите родители, купила съм си нови дрехи и да, нямам търпение. Това да не остава. Да, Търцимир тук. Телефона е почистен. Трябва да правя влог. Така, утре заминаваме на море. Ей! Добре, то няма ли да ви напосле? Къде се е Диана? Уже майката... Накрая ще го заебем и ще тръгнем песен. Някой да му звъна, къде да знам. Преди 20 минути пристигнах, за сега ще бъда оплата. О, супер, тук сте. Надявах се да не изпусна влака. Ти какво е това? Нали пишете групата за почивката? Иван, знаеш ли къде е? Светът е театър и всички в него сме актьори. Аз поне съм. В нужда се другар познава, но аз другари нямам. Едва съм ги навил за този филм. На вълка за това му е дебел въртът, защото сам си върши работата. А те са овце. Не разбират културата на българския честен гражданин. Кой бе, Аляк, никакъв те няма, нито телефон си вдигаш, нито на шиба, нито съобщение отваряш. Без мокри гащи и раци не се хващат. Ти и твоите селски думички няма да разберете този вид български лирицизъм. Абе, ще покажа на тебе селските думички. Аре, да не се караме и да отидем на перона. Влакът след малко ще тръгне, нашите няма да ме оставят, докато не им кажа, че сме се качили. А тебе как изобщо ще пуснаха? Братовчетка ми работи в хотела, в който ще бъдем и ще ни наглежда. Нали бързахме? Да вървим! Ей! И гласът ми да премине като през пустиня. Вазов. Не, Ван. И гласът ми да премине като през пустиня. Ботев. Тихо. Какво тихо? Истинските поети никога не мълчат. Няма Путю и гласа ми да премине тихо като през пустиня. Вазов беше прав. Никаква българска свобода не съществува. Може ли да си пина? Не. Да, взех да си мисля вече, че принципи човешки не са освен досадни измислици и глупешки. Имало е предвид да мукнеш безцело. Присмял се щърбел на хърбел. Ма като скуча, бе! О, имам кафе в глеварката, той ще глеварка в кафето, малко кълбо. Карам аз, дадете ми да не си пина. Несговорна дружина не могат си почина.
Си Трацимир. Сме с... Самия Двеско Маринов. И както е казал Ботев, какво е казал Ботев? Значи, сега отиваме на плаж и са печеми, защото да, така. И тя реши Тя да отива. Four pounds on it. Pounds don't matter for rule. Добре, That's the pounds. If you have pound, it doesn't matter. Да. Аз се разбирам. Trades at the garrison. I spent one supply. Hear me out. Ето тук има action trades. Тук ви пише всичко са. Ма аз ви обяснявам правилата. Я му го снимам. Я кажи нещо. Бог да те здравя! От хора, тук що изтичах 60 000 км. Сега ти накара малко колело. Граф Дракула. И след граф Дракула. Снимай изгрева. Оф, фанал съм телефона на Иван по погрешка, баси. Значи, чакай, които се карат, те се обичат. Иван Васов. Я дай аз да снимам. Здравейте хора, ето го изгрева, не се вижда много. Мъжете все още спят, отказаха да дойдат. Най-после две с тия клефоци. Да, човек, писна ми от на Трацимир глупостите. Днес спя, идва в стаята да чисти дръжката на вратата, човек. Крънди ме, ама поне няма боби в апартамента, аз съм доволна. То е цяла служба за контрол на вредители. Не знам как се оправя в истинския живот. Ма ни го Трацимир, аз се притеснявам за Иван. Трацимир с една маска и си е топ. Обаче това Иван, не знам как не са му разбили кифленската му цена вече. Достанджията иска дъжд, а керамиджията слънце. О, я виж ти колко готино. Дръж! Идвай! Ма, тук ми изгледа леко лозга, бе. Не ми харесва тук. Айде да се връщам и обратно. Айде. Не, аз тук не искам. Не искам! Ела да взимаш на изгрева, моля те. Няма да идвам вече с вас никъде. Айде бе, Кимбърли, ела да снимам. Оф! Снимаш ли? Да, ма... Здравке! Оф, мамка му.
Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, мрачен. Славен би си! И сам войнат е сам все пак. Къде е другата част от дружината? Отиди до магазина за кафенце. Ей, сега ще дойде. Спокойно. Овсяй той. Бодро утро, другари. Сънувах ужасен кошмар. Тихо бе, Красимир спи. Да бе, мъртва, ай сега си мрънкал. Иди да я оправиме, защото Цветки ей сега ще дойде и се е бал мамата. Умрял кон ни рика. Ай, идвай да помагаш. Мани пословиците, това е труп. Браво бе, Гени. Завивай я. Ти се шегуваш. Това е някакъв пранк, сигурен съм. Къде е камерата? Стана инцидент. Нищо страшно. Ти добре ли си? Искам обяснение преди да ме караш да крия труп. Е, сега вече не се е бал мамата. Не трябва да дигаш. Ама ако не дигаш, трябва да дигаш. Ако разбера... Ало, мами. Да, тук леко хванах някакъв вирус от морето. Ще се оправя. Ще се оправя, спокойно. Да, спокойно. Айде, сега ми ще спи, ще ти звъна после. Ай, чао. Здравейте, деца! Звъннаха ми родителите на Здравка, че нещо е болна. Спи! Що е по-късно? Трябва да кажа на Красимир, не мога. Не. Колко почне хора знаят, толкова по-земи. О, хора! Сега ще дойде с външните обувки сега. Пак трябва да минам с мопа. Ще му кажа. Той ми каже какво? Здравком! Искате да ми кажете, че имаме труп в стаята! Ето, някой с нормална реакция. Ама вие знаете ли колко много микроби има по тия гнижки хора? И вие ще го ставите на леглото, вие луди ли сте? Където хората спят? Да, може би да го разкараме от леглото и да го закараме в полицията. Не, в никакъв случай. Не преди да я измием. Хора, има пясък по нея и сте я вкарали в леглото. Кимбърли, каква ще е камбанията? Така не фани краката. Защо аз? Аз това няма да го пипна, докато не си намеря ръкавиците. Какво викате толкова в 9 часа? Друга история. Иване, айде ми помогнеш малко. Аз мога да помогна. Не, няма нужда. Иване! Готово. Вижте каква е хубава. Нещо не е както трябва. Може би защото е труп. Не. Вичове, взех очила. Най-сетне да направиш нещо полезно в този живот. А да се дезинфекцира ли си? Естествено. След това ще трябва да ги дезинфекцираш. Някой трябва да оправи. Някой трябва да извика полицията. Младей си опри! Ние сме мъкнали до тук, ай! Аз ще оправя. Готов! А краката? Добре. Готов! Накъде? Отивам си взема цигари. Цигарите са нещо много нехигиенично, знаете. Виждам, че Здравка се чувства по-добре. На слънце е излезнала. Тя заспа... Нали болен здрав носи. Излезе малко да се потече. Да, искате ли?
Аз ще взема от бара. Ошик! 3 дена моите момци как прохо да бранят. Вдигай, вдигай! Здравейте! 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 Здравка, здравка, как е? Да, ето е Здравка. Здраве! Кой фактор носи? Да не изгори? Да, носи 50 фактор. Между другото, 50 фактор има канцерогенни вещества, не знам дали... Нещо... Здравке. Нещо не ви чувам. Ехо. Не ви чувам. Ама, здравка. Добре съм, мамо. Добре съм. Боли очилата. Не ви чувам. Айде, ще се чуваме като се качиме. Айде, айде. Ехо. Чао. Ето какво не й беше наред. Грима е хубав. И? Нали е сляпа? Айде, маняк. Далтонистка е Саша е слапата, бе. Моля! Саша е сляпа! Да бе, Здравка, там нещо беше обяснявала, че братовчетка не вижда нищо без очила. Вземем цайсте на Саша, че е по-лесно да скрием Здравка. Бе брат, аре Боко, бе, кой те пита за мнението ти, бе, брат? Аре скачи в басейна, никой не иска да се... Това реално не е лоша идея. Нали? Аз ви казвам, че не е лоша идея, ама вие се муки. Брат! Пратя ме! Успя ли да ги вземеш? Да, смесва. Ама... Саша идва насам. Коста, взехте ли очилата? Да, смесва, обаче Саша идва насам. Какво става, взели очилата? Ако още някой ме пита, дали съм взел тъпите очила? Зарежете телефона. Някой да ми помогне преди Саша. Здравейте, деца, как сте? Как е здравка? Играйте си багажа, не го оставайте по средата на стаята. Човек тук ще се спъне, пак. А тя къде? Чакай, ето се. Значи, виновате, че цял ден не спира да ми докаже. Да, бе, тук. Да, добре. Вашата. Виж тя, върни ми после на бара, защото аз нямам работа. Айде. Ало. Да, добре съм, ще се оправя. Айде, мамо, ще те затварям, ще се чуем после. Айде, чао. Да, добре, айде. Чао. 18 обаждания! 18! И за 18 пак не се научи да го казваш правилно. Приям буква. Ти този телефон не трябваше ли да го върнеш на Саша? Тя пак влезе с външните обувки. Хора, май ще трябва да я скрием. Бе, я Боко, човек! не се спря да говориш с който има умни предложения, просто бе. Махни!
Чакай ме, мъртвец за стаята, всички ще отидем в затвора. Никой няма ни повярва, че съм мама умряла. Какво става, бе? Какво става? Имаме труба в стаята, родителите й не знаят за това, а ние седиме и си почиваме. Ей, на почивка сме все пак. Тя е мъртва! Мъртва! Умрява, това направим. Едни се раждат, други умират. Живот! Какво става? Говорим си за трупа в стаята, който той супер много се притеснява. Ага. Как не се притеснявам? Между другото, аз не бих си оставя ръцете върху това. Какво е? Не Брат, толкова. от тук ги виждам всичките бацили, микроби. Знаеш колко микроби има по трупа? Не е верно, аз съм го дезинфекцирал, всичко е тип-топ. Той наистина го дезинфектира. Беше гнус. Пичове, успокойте се. Нищо толкова не е станало. Все пак сме на почивка, трябва да гледаме морето, небето. Кажи ми как да се успокоя. Кажи ми как да се успокоя. Тръпни се. Не, Йоу. не. Това ми напомня на Колко тютюн. микроби има по тия неща. Това просто... Понякога както седя и гледам морето и се чувствам като Ирина, сещам се за родния край. Чакай бе, ти не Това ме беше... успокоя. Чакай бе, ти не беше ли от София? Бе? Пичове, особено ти супер много се притесняваш. Какво толкова? Какво толкова? Какво толкова? Някой е умрял. Вау! Все едно не мога да го скрием. Какво ще кажем на полицията? Какво ще кажем на полицията, като разберат? Това трябва да дадем да се помисли. А в това време ние ще седим и ще си почиваме, така ли? Да седим е така като тебе всички и да се направим какво ще каже Не, да седим всички и си пушим цигарки и се самоубиваме. Знаете ли колко микроби има под ногтите? Това е отвратително. Затова трябва да се режат и да се чистят. И по цигарите сигурно има много микроби. Не ти разправям. Чай, какво толкова има на цигарите, не мога да разбера. Брат, аз имбецил трябва да си да пушиш цигари. Да, за какво даваш пари за нещо, което ти Което да те убие. те убие, да. Защо? Защото така или иначе ще умрем. Бям, ако е, бе. Така ли ще умрем? Много ли си отворя? Много ли знаеш ти? Какво? Дай, му, така книги, ли защото ще почва умрем? много да товариш. Добре, вие ме Ай, питате. бе, Чай сега, вие ме питате нещо, аз ви отговарям. Ами абсолютно всеки път. Всеки път едно и също. Всеки път. Значи аз да кажа. Значи аз да кажа нещо. Аз да кажа нещо. Какво спиете тук, е? Вечерата ще стине. Ще стине, ай. Айде, Все пак тя е мъртва. Абе, влизай! Трябва да решим какво да правим. Тръгваме утре след обед. Какво ще кажем на родителите и как ще кажем, че детето им е умряло? Брат, мъкни и си сандвича. Аз предлагам утре да се отървеме от тялото в езерото. А защо не в морето? Кой го покани той, бе? Как така в езерото? Ами ако някой го намери, отпечатъците са ни по нея. О, не. Господи, аз... Абе, мъкни малко, че мисля! Имам останали турби, в които си носих багажа. Не може. Толкова рано. Отиваме Да плуваме. Да. Да плуваме, защото е много жега и да пинем според. Не пути, какво спряхте? Саша. Повече ти ли? Може, да, добре. Ама... Мерси много. Поне сега няма да се занимаваме с тялото. Телефон
без нея. Как казвам, аз това няма да помагам. Стигам до кафе. Колкото телефон е без него. Край, свърши се. Сега ако не вдигнем, родителите ще звънат в полицията. Всички ще отидем в затвора. Мамка му! Да. Да. Абе, мамо. Добре, ще се приберем. И може... Окей. Айде. Чао. Какво става? Много дълго говори по телефона. Щото Здравка била болна, техните искат днеска да сме се оправили багажа и утре с най-ранния влак да се прибираме. Край, всички сме само прах в историята на престъпничеството. Еми. Да си переме багажа тогава. По-тъпа почивка не съм имала. И сега какво, ако не си признавам, аз ще се пречупя. Не мога да живея така, ние сме престъпници. Просто ще им кажем истината. Все пак беше просто инцидент, нали? Ами мисля, че предпочитам тук да седя да кария някакъв труп, вместо да отида да се пика на плаж ли е? Много хора ще изгубят в този свят. Важното е никога да не изгубваме себе си. И тръгвахме по улички домашни, под слънчев смях и под смокини прашни. Вървяхме млади влюбени, транзитни, край дворчета съвсем нелюбопитни. От нас любовно тръпнаше скалата, целувка на морето и земята. И чувах на сърцето си синкопа, Аз пею бях, а аз пък калиопа. е нашата клетва. Уж би изречена на глас. Едва на 20 километра отдалечена от Бургас. Дали не сбърках или ти не сбърка, но все по теб умът ми още хвърка. Ти спиш сега привършила прането, на 20 километра е градчето. Снопът спомен в паметта ми драсва, отдавна мотопедът ми ръждясва. И трябва да запалим с теб колата, За да отидем двама при скалата. По-море